често ме питате как се прави поръчка за тези рамки. Затова хайде ще ви покажа и ще ви разкажа. Което виждате тук съм изработила ръчно сърничка на балон, облачета с килограми и ръст, дъгата с името, часовника с часа на раждане. Всеки елемент е 3D с няколко слоя красив картон, блестящ металиков релефен, все едно детайлите си носят своята нежност. Редя всичко на ръка като малък пъзел от емоции и това е най-любимата ми част, момента в който виждам как рамката оживява. Добавям лек блясък, колкото да е вълшебно, но не прекалено и всичко си пасва перфектно. Рамката е красива и без светлини, но когато ги включите, става топлина, уют, една малка светлинка в стаята, която казва тук живее любов. Ако и вие искате такава рамка, супер лесно е. Може директно да ми пишете тук или още по-удобно, влизате на сайта ни hm-ivona.com. Там избирате модела, попълвате името, датата, килограмите, ръста и часа и сте готови. Аз ще се погрижа за всичко останало.